Сега, уважаеми зрители, се приземяваме обратно у нас и поглеждаме към прогнозата за времето, защото днес сутринта се събудихме отново в дъжд, с дъждовно време. Между другото, в София има така и лек хаос в трафика, така че ако имате задачи, премислете да тръгнете с известно време по-рано, за да е спокойно придвижването ви в градската среда. Казвам здравейте и добре дошли на Анастасия Стойчева от Националния институт по метеорология и хидрология. Добре дошли! Здравейте, добре заварили. Имаме си карта. Карти няколко са те. Преди да започнем да ги разглеждаме, колко дълго ще продължи това време, в което се намираме? Или е динамично и не може да се каже с категорично? Не, може да се каже. Започва повишение на температурите. Двата дни с повече валежи от вчера и днес ще ни се сторят малко досадни. Да, по простата причина, че свикнахме на онзи топъл април, първата му половина, в който имахме температури от порядъка на 30-35 градуса, сухо време. Пролетта всъщност си е в пълна сила и обичайно през май месец да имаме такива температури, въпреки че те са малко под климатичните норми. Но пък трябва да добавим към общата сума на валежите. Май месец е един валежен месец, така че нека да вали. Няма какво да ни изненадва. Нека да вали. Добре, виждам вече, че имаме жълт код в страната на някои места и директно ще те поканя, позволявам си на ти да си говорим, тук на видеостаната, за да разгледаме детайлно вече картите, които сте ни подготвили, не за нас, а за нашите зрители. Така че да започваме. Колеги, дайте тази карта, която виждам на другия монитор, за жълтия код, картата на България, значителни валежи в Югозападна България. Ето. Да, в Югозападна България и част от централна Южна България. Количества на валежи то вече се понатрупаха. Между другото, в Елин Пелин, тук в района, е най-значително количеството. 32 литра вече понадхвърля. Така или иначе заваля от вчера, по-късно след обяд, и си се трупат количествата. В София, в Младост е около 17 литра на квадратен метър, но вече има надхвърлящи 20 литра на квадратен метър. Тоест, натрупвайки се, тези валежи ще си достигнат и надхвърлят 30-35 литра в отделни райони в тази част от страната. Наводнения някъде възможни ли са? В Плевен видяхме миналата седмица, ако не се лъжа, доста сериозно така наводнение. 38 литра за 38 литра, да, за малко по-малко от час. Това също са обичайни за нашата страна валежи от друг тип облачност, малко по-различна от тази, от която сега вали, но в следобедните часове ще има в отделни райони по-интензивни валежи. И днес в Плевен беше развитие на мощна купесто дъждовна облачност, една така доста впечатляваща клетка от наблюдавана от радарите, от спътниците, и за кратко време от такива мощни купесто-дъждовни облаци падат интензивни валежи, които причиняват определено затруднения. Във връзка с такова развитие има и гръмотевична дейност, но тези валежи сега са повече са като тип обложни, въпреки че отново са от купесто-дъждовна облачност. Гръмотевична дейност само в следобедните часове и градушки, само на отделни места. Градушки не, по-скоро не. Градушки не. Сега виждаме тук процесите и нашата страна. Да. Това синьото, което виждаме, означава, че температурите са под климатичните норми. Това ли? Не само. Светло-синьото. А тук... Това са валежите, сигурно. Не, това е отклонението. Това е отклонението от климатичните норми на температурите. Валежите са с зелените точици, които виждате и които са в западната част. Кога ще се изместяте? Днес ще ги преживеем. Утре ще трябва ли пак да стискаме зъби? Да, пак ще има валежи, но вече ще отслабват. И през следващите дни имаме и една графика, можем да я погледнем. Нека първо да кажем, че доста валежи очакваме и в централната част на континента. Нека да видим как изглежда обобщението на валежите спрямо климатичните норми за месеца до сега. Въпреки че ни се струва, че много вали, всъщност тези жълто-кафяви цветове показват, че сме все още на 20-50% от климатичните норми. Само там, където е зелено, нормите са надхвърляни. Нарочно извадих тази карта, за да покажа, че май и юни, месеците, в които валежите са предимно от купесто-дъждовни облаци, те падат на определени места и в съседство, много близко съседство, може да няма никакъв валеж.
Тоест, когато чуете, че има очаквания за валежите, може да не са най-често през май и юни, не са с такова площно разпределение, каквито са есенните валежи на много места. И по тази причина картата, обобщената карта за валежите до момента изглежда с неравномерно разпределение на количествата валеж. Това пък е картата, която обобщава температурите до момента. Вече споменахме за много топлия, направо горещ април или първата му част. Тук пък май месец все още сме доста под климатичните норми. Виждате по-голямата част от страната. По-ниски температури. Да, по-ниски температури от климатичните норми. Разбира се, напредвайки напред в месеца, ще компенсираме тази голяма отрицателна аномалия, т.е. ниски температури до минус 4, минус 5 под климатичните норми. Това си е доста хладен май месец. Какво ни очаква в края на месец май? Може би да погледнем първо към седмицата, да, защото виждам тази графика, и след това да си позволим някак си да погледнем по-дългосрочно към края на май. Освен абитуриентски балове и други тържества се подготвят, разбира се, в старта, разгара на летните месеци. Така че какво виждаме сега тук за седмицата? Сега, напредвайки напред, първо температурите ще се повишават. След това ще имаме отслабване и спиране на валежите в по-голямата част от страната. В събота е денят, в който вероятността за валежи е най-малка. Тоест, пак ще се развие някой друг купест облак, но от него трудно ще вали. Ако прекапе някъде в планината, нищо съществено. Да. Затова и денят е отбелязан без валежи. Температурите по-високи, определено по-високи, нищо общо с тези 13-18 градуса, които са в днешния ден. Няма да има и голяма разлика между сутрешните и дневните температури. В неделя отново започва лабилизиране на въздушната маса над страната и отначало в Западна България, в северните райони също, ще се развие купесто дъждовна облачност и ще има валежи. Това означава ли, че тук започва един старт от понеделник, даже от неделя, както каза, на разваляне на времето отново или всъщност, не точно? Следобедните, сутрин ще има много повече слънце, в следобедните часове ще са валежите, те тогава ще са придружени с грамотевици. По-интензивна грамотевична дейност очакваме в началото на следващата седмица, когато пък и във вторник ще започне и понижение на температурите. За това, че да, облачността ще е по-често значителна, купесто дъждовна, но няма да е толкова хладно, както днес. Добре, края на май, началото на юни, можем ли да правим прогнози или е хубаво да се изчака, как се казва, последното десетдневие на месеца? Да. Не знам защо така съм запомнила, че датата броим назад 10 дни и чак тогава можем да гледаме по-ранните прогнози. Месец по-рано, например, не е удачно да гледаме прогноза. За конкретно място и така съвсем подробна, наистина е безсмислено по простата причина, че тези сметки, които числените модели правят напред във времето, носят голяма грешка. И колкото по-напред отиваме във времето, тази грешка се мултиплицира и всъщност това, което може да ни покаже след 15-я ден, може да е съвсем различно от това, което ще се случи в действителност. Но все пак има специализирани продукти, на базата на които спокойно можем да кажем, че до края на май няма да има горещини. Тоест, по-често ще имаме такива хладни дни, в които ще се развива купесто дъждовна облачност и ще има валежи. По отношение на температурите, няма съвсем да останат толкова ниски спрямо климатичните норми, когато приключим месеца. По-топло да... Да, ще бъде малко по-топло, но заради тези захлаждания ще... като цяло месецът ще по-скоро ще ни остане в архивите като... и в съзнанието като хладен и дъждовен. Добре, Анастасия, много ти благодаря за това гостуване, за тази информация, която ви от Националния институт по метеорология и хидрология давате винаги, когато ви помолим на нашите зрители. Ще се прехвърлим към Цеца Алексова, защото КНСБ обявяват протести в сферата на образованието. Отваряме една скоба, защото с... други твои колеги сме коментирали за вашата пък протестна готовност, която заявявахте последните месеци по отношение на възнагражденията при вас и повишението, за което настоявахте. Към днешна дата какво е положението? Каква е картината? Много неприятна. Така или иначе ние не сме част от това постановление. Националният институт по метеорология и хидрология е научен институт. Националната хидрометеорологична служба има много отговорности към държавата по отношение на, знаете, не са ви удовлетворени исканията? Не са ни удовлетворени, да. Някакви
някаква много малка сума е отпусната за нашия институт, но тя няма да позволи увеличение на заплатите повече от 5%. Когато имаме ниски заплати на младите хора, които работят там, 5% увеличение на заплатите са наистина подигравка и в повечето случаи това води до по-негативни последици. Така че ние нито сме част от постановлението, по какви причини никой все още не ни отговаря. Това е абсурдно, една държава да няма грижа към националната си метеорологична служба. На протест ще излизате ли? Готвите ли конкретни действия? Да, обмисляме това във връзка с този обявен протест на 20-ти. Добре, ще го проследим и ще влезем още в детали, разбира се, по тази тема. Благодаря ти още веднъж. Поздрави на всички.